Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 онлайн. Днес ви предстои да гледате онази мини игра, която наподобява педобеяра. А именно, става дума за слашера. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че може да използвате промокода пакта за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG. Също така, ако искате още GTA 5 онлайн, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате с камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. А сега, приятно гледане! Така, мене ме пусна в машинното. И то най-отзад. Добре. Я да видим сега. Къде се прекачих аз, бе? Има ли някой тук долу? Той Дима, малко трудно ще го видя. Така. Ами тук? Не. В тази баня някой къпа ли се? Не. Добре, излизаме навън. Така. Трябва да бъда внимателен, да не се хвърля от лодката. Не искам да правя повече глупости. Следя някой да не мине зад мен. И започвам да претърсвам стаите. Уууу, как те пръснах, вълчо. Съжалявам много. Я да видим тук. Има ли някой? Не. Ау, монстра, май съм го пропуснал, защото ми казва нупче. Тук на моето място няма никой. Аз обръщам неща по бюрото. В тази туалет не има ли отново някой? Не, няма. Добре. Излизам навън тогава. И ще се кача нагоре по покрива. Или нека мина първо отсам. Има ли някой тук? Май няма. Лошо! Казват ми, че ще ям печена тиква. Искат да ме убият. Това не ми харесва. Как може само един човек да съм открил? Къде са всички? Аз ли съм сляп или? Какво? Добре, на покрива мисля, че няма никой. Да. Ето тук по принцип. Спипахте, гадино, спипахте, кой си ти? Монстъра! Ще ми вика, че съм сляп. Абей! Така. Я да видим сега дали има още някой тук. Празно е. Кара ли някой кораба? Не. Лошо, няма капитан. От тук мога ли да се кача? Да, качих се. Времето ми изтича обаче и след малко ще започнат да ме преследват мен, което не ми харесва. Аз съм убил само двама човека, а остават цели трима. Лошо. Освен отново да се върна по стаите да потърся. Тук няма никой. Ай. Добре, аз отивам към покрива, защото знаете, че това там е може би най-доброто място. Или по-скоро в машиното е най-доброто място. Но както и да е, в момента съм близо до покрива, затова ще отида там. Край. Вече ме преследват. Сега стана лошичко. Трябва да бъда нащрек. Не, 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 не! Така, куцака умря. Пръснах го. Останаха двама. О! Ха-ха! Тък му тръгна да се кача, погледнете как умря! Изчезна. С богом, приятелю. Откъде ме стрелят? Отзад. Така. Това е турбото. Get wrecked, bitch! Пръснах ли ви аз вас, а? 1-0 за мен. Охо, тук виждам някой. Тук виждам някой и ще тръгне да бяга натам. Умри! Турбото! Преди с него приключих, сега с него започвам. Оооо, приятелю! Къде си мислиш, че отиваш, а? А? Я да видим сега кой се крие тук. Куцака! С богом, куцак! Слизам долу в апартаментите. Я да видим. Кой е това? Геймъра. Тук в тази
Бани, има ли някой? Не. Вече съм убил трима. Започвам доста добре този рунд. Къде сте, приятели мои? Елате да ми направя на суши. Имам 1 минута и 50 секунди, за да претърся целият кораб. Въпреки, че мисля, че това време няма да ми стигне. Я да видим тук. Опаля. Няма никой. И тук няма никой. В машинното тези двигатели ми пречат да чувам стъпките. И ако има някой, не мога... А, има някой! Има някой! Така, ето го. Ще си изгъся фенера, защото той дори ми пречи. Ела. Няма не ми се върти в кръг. Така, кой е това? Монстъра! Ха-ха! Той много обича да се крие тук и обикновено се справя доста добре. Този път обаче не му се получи. В случая мисля, че фенера ми пречи дори. Аз по мерника го видях, светна ми в червено просто. Ох, напрегнах се малко. Излизам отвън. И освен отново да тръгна към покрива, не знам, аз този приятел никъде не го видях. 20 секунди. Такъв де е взел моето място, я да се качим да видим набързо. Ако не направо ще си остана тук и ще го чакам. И по-скоро него ще тръгна да го търся, защото не го познавам. Хайде. Слизам да го търся. И сега гледате от някъде изскочи и ме удари такъв. Къде си, приятелю? Знаех си! Изскочи и ме удари в гръб. Дори не ме стрелна. Ще дадете бой вие. Ай, сега е време ние да се крием. Кой си ти? Турбото. Къде мога да се скрия? Няма ли как да намеря още едно такова бъгнато място? Я чакайте! Ще отида на това място, където открих бъга. Да видя дали ще ме открият. Бързо. Секунда, че аз не мога да се ориентирам още къде съм. Трябва да сляза на долният етаж. Хайде. У, някой свети! Това не ми харесва. Бягаме натам. Трябва да се оглеждам обаче. Предполагам, че няма да ме намери, освен ако не гледа стрима. А ако го гледа, ще бъде много кофти, защото ще ме убие по много лесен начин. Ето така. Ух, чакайте, че чупих вазата. Мушкам се ето тук и... Елате ме, открийте! Той е лефтна. Кой е слашър? Монстъра! Край! Това момче няма да ми прости! Той ще ме накаже, сигурен съм. Отивам към машиното. Тук няма да оцеля. Този е много гаден. Не прощава на никой. Бързо. Трябва да внимателен обаче да не го срещна по пътя някъде. Скачайте всички към машиното. Бягайте. Дало не гледа стрима. Ох, чакайте. Не. Айде бе, не мога да оцеля стълбите. Майселф умря. Абе, тук има някакъв фенер. Не, това е монстъра! Бягай! Не, оцели ме! Тичаме, защо ме тичаш, ме, дебелак? Не. И турбо умря. Ооо, приятел, здрасти. Бягай. Героя ми се умори. Не иска да тича. Ааа, там още един умря. Коцака. Аз и той е приятел, останахме последните живи. Така. За една минута монстъра успя да убие почти всички. Ето това е играч от класа. Ако мога да се завърта тук отзад, ще бъде много хубаво. Само че няма да мога. Ами ето тук, мога ли да вляза? Клекни бе. А, прекрасно. Дали ще ми види гадната глава? Ако гледаш стрима, ще ти щупя главата. Yes! Не ме видя! А погледна право към мен! Не, не ме киквай! 3, 2, 1. Аз съм официално последният оцелял и вече сме едно в едно с лашера. Къде си, приятелю? Дали си на тавана? Я да видим. Нямате.
Окей, ако той тръгне да се крие, няма да спечели. Така че трябва да рискува и да излезе и да ме потърси. Монстърче, къде си, приятелче? Отдавна чакам този момент да ти пръсна главата. Никъде не го виждам. Преди иначе чувах стъпките му. Сега обаче като съм на дъжда и от него не чувам нищо. А, what? Окей. Хубаво, че не изпаднах от яхтата. Той може да се крие навсякъде. Аз тръгвам да го търся. И тук що го видях. Йес! Йес! Смърт за монстъра! Мач уинър! Мали, как го пръснах накрая монстърчето, направо му разцепи главата. До тук ще приключвам с днешното видео, надявам се да ви е харесало, ако е така не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.